Добро утро, Марти. Намираме се точно така в софтуерния университет. Тук до мен вече е Светлин Наков, неговият основател. Затова започвам направо интервюто. Вярна ли е тази българска поговорка, че без наука няма сполука? Вярно е, че човек трябва да положи усилия, за да прогресира в живота. Общо взето, без да учиш, без да се развиваш, няма как да се получи. Като аз под учене не разбирам само ученето в университет, в училище, а въобще дори неформалното образование, което напоследък май се оказва по-важно от формалното, тъй като имаме разминаване между това, което фирмите и нормалния свят иска и това, което научат в училище и по официалните институции. Какво точно искат работодателите и какво точно дава университета? Защо се получават тези пукнатини, за които говорите? Работодателите искат можещи хора, сериозни хора, които поемат ангажимент, изпълняват го, хора, които знаят, могат, търсят, които се самообразоват, които дават решения, а не въпроси, а не мога. Хора, които са стабилни, научени и подготвени за сегашния свят. А сегашния свят се променя страшно бързо. Във всички области, особено пък в компютърни технологии, се променя страшно бързо. И нормалната образователна система, която е разработвана за индустриалната епоха, където се научаваш да работиш на някаква машина и работиш цял живот, вече не работи. Хората не работят повече от няколко години в една фирма и в една и съща професия. Нали? Човек трябва да учи през целия си живот. Едно от важните неща е да се научим да учим бързо. Добре, тогава защо не е адекватно нашето българско образование? Какво трябва да се промени в него, че именно пазара на труда да намери тези кадри, за които говори? Ами, най-просто държавата трябва да си дръпне малко монопола, защото тя в момента има един монопол. Тя казва какво ще учим, по какви учебници, колко часа, как ще бъде разположена системата, кой ще акредитира, на какво ще ги изпитва, на всички тия неща. И отделно от това тя прави нелоялна конкуренция на всички останали форми на образование. Например, на един студент в държавен университет му дава общежитие, дава му субсидия, която не е никак малка, нали, която се добавя към неговата такса за университета. Дава му други привилегии, например да пътува в транспорта почти безплатно. И това всъщност конкурира всички останали алтернативи и всъщност всички останали опити да правим по-добро образование са принудени да го правят по-скъпо, което пък съответно прецаква равностойността и пазарния принцип. Така че, ако искаме да имаме по-добро образование, според мен е необходимо държавата да намали своя контрол и да направи равнопоставени всички участници в тая система. Т.е. тя стане пазарна. Добре, вие сте основател на софтуерния университет. С какво той е по-различен от останалите и как вие привличате своите студенти? Ми ни учим хората да бачкат и им намираме работа. С две думи това правим. По-дългата версия е, че хващаме хора, които имат нулева подготовка, т.е. хора от улицата, грубо казано, пускаме ги в един безплатен курс, където те пробват дали наистина им харесва програмирането, абсолютно безплатно, идват присъствено, пишат задачи, пробват, тестват, работят, след това имат изпит, ако го преминат, имат право да станат наши студенти и след това учат около година и половина-две, около 20 курса един след друг, в които освояват основите на професията софтуерен инженер, такива каквито ще ги видим в един сайт за работа. Тоест, ако отворим един съвременен сайт за работа, знаете, тази напред сайти. Изискванията, ето на това ги учим. На това, което пише там думичките и всичките неща. Ние сме много силно ориентирани към практиката, въпреки че не, нали, включваме и фундамента на компютърните науки много задълбочено. И затова фирмите работят с нас. Над 100 фирми имат писмени договори, че взимат студенти и общо взето, който е дошъл при нас и е сериозен, е прокопсал. Хиляди хора вече завършиха, работят, доволни са, щастливи са и им се получава. Ние приемаме около 1000 нови студента на месец. Всеки месец има прием, не само септември, всеки месец. А колко общо са тези студенти, можем да кажем, на година и колко от тях успява да се реализират на пазара? В цифри можете ли да ни кажете? От завършилите всички се реализират. Въпросът е, че не всички завършват. За момента имаме около 15 000 души са учили при нас по някакъв повод. От тях са научили, може би,
около 10-20% наистина са научили това, за което са дошли. Защото се оказа, че то не е толкова лесно. Той иска постоянство. Не е просто отивам на един курс два пъти седмично и ще стана програмист. Не е така. Отиваш на един курс по 10-12 часа на ден, на 20 курса всъщност, не един. И след две години, ако си недостатъчно усърден и имаш акъл и имаш дисциплина, постоянство, успяваш да станеш софтуер инженер. Ако не, ставаш таксиджия, ставаш продавач, ставаш някакъв друг. Добре, а в този контекст как успявате да мотивирате хората? Тоест, важно е тук в университета да има обучение, практика, но как да ги мотивирате те да се самоусъвършенстват и да научават все повече и повече? Те да искат сами да научават. Ами, показваме им пример. Значи, самият обучителен процес е базиран на това, да ти покажат нещо в клас. След това ти дадат домашно, което надхвърля това, което си учил в клас. Тоест, стимулира се ти да се поровиш малко в интернет и да потърсиш решение. Отделно, екипните проекти запалват хората да правят нещо интересно, а често пъти те могат сами да си избират какво, с какво се занимават. И всъщност, наистина, това е най-трудната част. Да запалиш човека, да го мотивираш. Това, което правим, им показваме какво могат да правят с това програмиране. Външният мотиватор обикновено е добрите заплати, всички тия приказки, колко готино е да работиш в IT и софтуерната индустрия. Така че те си го имат. Но истината е, че голяма част от хората очакват, че с много малко усилия ще успеят, а това просто не е така и не е така в никоя професия. Няма професия, където без да си дадеш зор, продължително време, сериозно, стабилно, няма как да успеш. А на каква възраст са масово хората, които се записват в университета? Предполагам, че може би са хора, които са завършили средно образование и в този контекст. Има ли някаква бариера, някакъв срив между средното и висшето образование тук в България? Ами, нашите студенти са предимно между 20 и 30 години, хора, които или са дошли при нас като основен университет, или учат в някои други паралелно за диплома и паралелно при нас за знания, професия и работа, или са работещи от други професии, които са осъзнали, че имат интерес към IT-технологиите и искат да сменят професията. Има ли бариера? Това, което забелязваме, че голяма част от хората са много слабо подготвени. Щом трябва да обясняваме какво е координатна система, какво е факториел, че когато мръднеш с 30 пиксела надясно се премества, нали, това прилича на координатната система. Нали, такива неща се налага да обясняваме и примерно какво е матрица, вектор, някакви наистина много начални неща. Аз дори не ги наричам математика, аз ги наричам грамотност тия неща. Често пъти идват такива хора и им е много трудно. Дори сега ще правим един курс за абсолютно, как го нарека, за абсолютно начинаещи, хванати от гората, които приеме, че не могат и да пишат. Въпрос от студиото, Пролет. В България като че ли много често се възприема, имаме диплома, значи имаме успешна реализация. Това, вярно ли е това твърдение? Всъщност гарантирани ли ни дипломата успешна реализация в живота? Това е твърдението на мама и тати, които отдавна не са част от реалния пазар на труда повече, в повечето случаи. В реалния живот, в реалните софтуерни фирми, въобще всички фирми, се търси какво можеш. Няма вече диплома. Знаете, че нито Google, нито Facebook, нито такива големи компании искат диплома. Дипломата може да помогне тогава, когато е наистина от престижен университет, което означава, че човека си е скъсал да бачка много сериозно години наред. Това означава престижния университет и освен това е много добре селектиран. Това има стойност. Иначе хартийката на никой не му трябва. Може би трябва ти бакалавърска, за да запишеш магистърска и до там. Реалният бизнес търси хора, които могат, които бачкат, които доставят резултат. И не ги интересува какви са. Аз, например, съм наймал и ученици, и студенти, и всякакви. И всъщност май съм единствения от екипа, който има диплома за висше тук. Марти, по-равно искаше да зададеш въпрос. Слушаме те сега. Можем ли да кажем, че това, което е създал господин Наков, е алтернатива на висшето образование в чужбина и как той убеждава младите да останат в България? Нашата водеща Марти Ганцева пита, можем ли да кажем, че това, което вие сте създали тук с вашия университет, е алтернатива на образованието, което получаваме в чужбина и как вие ги едва ли не примамвате те да останат тук в България?
Ами да, може да се каже, че алтернатива. Аз бих казал, че по-скоро външните са някаква алтернатива, защото ние сме далеч по-напред в посока специална IT образование. В други сектори не. Защо? Защото много често имаме хора, които учат чужбина и се обучават от нашите видеа. Просто защото ни преподаваме някои неща значително по-добре, значително по-лесно, значително по-разбираемо. Така че да, ние сме направили от една страна алтернатива на държавната образователна система, от друга страна алтернатива на образованието в чужбина и от трета страна един нов начин да правим образование по начин, по който работи, по начин, по който подготвяме хората за реалния живот в реална среда. Не мисля, че сме алтернатива, по-скоро ни показваме пътя. Ние сме да твърде, че ние сме нещото, от което трябва да препишат другите. И това го виждаме. Преподават по нашите учебници, други университети преподават по нашите курсове. Всичко ни е с отворен код, както по големите университети. Всеки един учебен час и състоял се при нас, се записва на видео и се плаща и се пуска безплатно в YouTube. Добре, в много от университетите тук при нас информационни технологии се учат едва ли не на тефтери с старите учебници. Това ли е подхода? Тоест, не трябва ли да се учи реално с компютри, с по-съвременна техника? Не е въпроса на техниката, въпросът е назад клавиатурното устройство. За да вкараш наистина можещи, знаещи преподаватели, които те трябва да дадат от фирмите. Тоест, преподавателя по закон трябва да се направи така, че той трябва да работи това, което преподава. Всъщност по закон той е забранен, води се конфликт на интереси. Закона забранява на практика кадърни хора, с дребни изключения, да не се пресилваме, да преподават в университетите. Защо? Ами той трябва да бъде докторска степен, да има доцент, да бъде, пък не знам си каква титула. Добре, той кога ще работи нещо реално? Дано това да се промени. Благодарим за този интерес.